Здравейте, аз съм AI Mimi и ще ви помогна със следващото ръководство за използване на софтуера на Planit. Как да назнача служител на ДУК? За да назначите нов служител, изберете ново назначаване. Отваря се екран за назначаване. Важно! Име и фамилия на служител са единствените две полета необходими, за да може да запазите и продължите с назначаването по-късно. Това не означава, че служителят е назначен. Ако изберете назначи и има липсващи задължителни полета, за назначаването софтуера ще ги маркира в червено. Докато виждате статуса на служителя, очаква назначаване, служителят няма да бъде назначен или участва в ведомостта. Като първа стъпка от назначаването е попълването на лична информация за служителя. В този пример демонстрираме назначаване на български гражданин. Важно! Област, община и населено място са свързани с СКТ регистъра. Ако не виждате определено населено място, изберете от слайдера град или село. След като попълните задължителната лична информация, е необходимо да попълните информацията, свързана с договора. Изберете таб договор и от тип на договора изберете договор за управление и контрол. Задължително е да попълните детайли длъжност. Ако не виждате длъжността, която трябва да изпълнява служителят, е необходимо да запазите работата си, да отворите настройки, длъжности и да я създадете. Стажът е разделен на 3 части. Общ трудов стаж. Моля, попълнете общият стаж на служителя така, както е в трудовата му книжка. Трудов стаж по специалността, ако има признат такъв. Това ще се отрази върху добавката му за прослужено време. Трудов стаж в компанията, стажът се обновява автоматично и ежедневно, като служителите всеки момент могат да проверят стажът си. Основна заплата. Посочва се размерът на основната заплата, която ще получава служителят. Разходен център. При избора на разходен център имате възможност за избор на разходния център и какъв процент от разхода да бъде отнесен към този разходен център. Ако желаете, може да разделите разхода между 2 или повече разходни центъра. Отпуската. Основният годишен отпуск е броя дни, които ще се добавят за всяка година. Допълнителен годишен отпуск е броя допълнителни дни, които ще се добавят всяка година. Ако служителят има отпуск от минали години, ги попълнете в таблицата с предишен отпуск. Броя дни отпуск за текущата година се изчислява според момента на назначаване и коефициента за изчисление на броя дни. След като сте попълнили всички задължителни полета, бутон Назначи е активен. Избирайки го се отваря модален прозорец, откъдето първо е необходимо да създадете документите за назначаването. Ако е необходимо да промените стойност, може да затворите модалният прозорец и да направите нужните промени. За да се отразят промените в документите, е необходимо да изберете отново Създай документи, като старите ще бъдат изтрити и ще се създадат нови с новите стойности. Документите могат да бъдат изтеглени от бутон Изтегли. Уведомление 62, договор и длъжностната характеристика са най-често създаваните документи при назначаване. Може да промените шаблоните за тях от настройки. Документи. Ако документите са коректни и сте готови с назначаването, имате 2 избора. В зависимост от приетият процес в компанията, може да изпратите документите за електронен подпис или да ги изтеглите и да бъдат подписани ръчно. Ако не ползвате електронно подписване, изберете бутон Назначи. Ако използвате електронно подписване, изберете бутон Изпрати за подпис. С завършването на процеса, служителят ще бъде автоматично назначен. Ако търсите повече видеа като това, моля изберете линка от описанието.